Ние сме вдъхновени на Разпети петък да се радваме в Бога, да живеем в Негото присъствие, защото това е добрият петък. Това е благословения петък. Това е петък, в който Исус Христос изработи нашето спасение. Това е моето спасение. Това е моят ден, в който доброто, щастието и радостта и Божията любов достигнах най-великата си точка. И там Йоанна 3:16 се изпълни, защото Бог толкова ме възлюби, че изпрати своя единороден син да умре на кръста за моите грехове, за да не бъда погубен, за да не умра, но да живее вечно в неговата слава. Но нека да видим какво се случва около Исус в този ден. Нека да видим какво се случва с хората, които следват Исус през този ден. Първото нещо, което искам да ви оставя, но което няма да наблегнем в това излъчване, е Йоанна 17 глава. Прочетете си я вкъщи, имаме всички достатъчно време. Прочетете я няколко пъти и разберете същността на идеята на Христос. Излезте от суеверието и влезте в дълбоката и жива вяра в Исус Христос. Защото Йоанна 17 глава казва нещо важно. Тя отрезвява онези, които смятат, че Йоанна 3:16 важи за всички. Йоанна 3:16 важи само за онези, които вярват, повярват в Христос. Само онези, които са Негови. Толкова сме благодарни, че ние в Църква Светлина на света сме от Неговите. И Йоанна 17 глава е молитва за нас. В 10 и в 7 часа всеки ден ние се молим не срещу коронавируса. Ние се молим на живия Бог, за да може Той да изпълни сърцата ни и да ни даде сила, прозрение и мъдрост как да преодоляваме всяко изпитание. Само преди няколко минути, около 30 минути, когато имах сутрешната си молитва и разговори с различни хора, които Бог ме навежда в сутрешната молитва, един мой приятел ми казва: брат Бождаре, какво мислиш? Как ще продължи светът? Скъпи братко, светът ще продължи в своя си ход, предначертан от Бога. Но ние, които вярваме в Бога, ще ходим и няма да се уморим. Ще вървим напред и няма да отслабнем. Ние знаем, че дори да преминем през последната врата за този свят, се отваря безбрежието на Божията слава за нас. Защото ние сме от Неговите и Исус се моли за нас. Не е ли чудесно? Прочетете си Йоанна 17 глава и бъдете част от семейството на живия Бог. Защото Той непременно ще ни благослови. Защото Той непременно ще остане в нас и за нас. Обаче какво се е случило при 2000 години? Тогава, когато Исус все още не е изработил спасението ни на кръста, тогава, когато все още няма спасител, няма ходатай на небето, всичко е в ход, плана се случва, но не се е случил още. Учениците заспиват. Исус ги вика за молитва, те заспиват. Депресирани, ако вникнете внимателно, ще разберете, че те бяха уморени от събитията, които се случват. Ти как си? Водиш ли, искаш ли да спиш в тази битка с злото или си депресиран и не можеш да продължиш напред? Учениците бяха заспали, неангажирани, пазеха дистанция тогава, когато го отвеждаха до съдилището. В групата на учениците имаше вече предател, отстъпник, страхливец, неангажиращи. Не е ли така в църквата, скъпи приятелю? Не дей да си мислиш, че видимата църква на живия Бог ще бъде съвършена. Спокойно, 10 девици, едните и 10 тях бяха облечени с външната изява на християнството и 10 тях бяха девици и 10 тях бяха облечени, но само половината от тях имаха масло. Най-интересното е, че и 10 тях заспаха. Искам да благословя всички, които са християни и които забелязват някои неточности, неизправности в своя живот. Забелязват, че май са се успали, забелязват, че май нещо не е наред. Спокойно, младоженецът идва, бъди буден, напълни светилника си с маслото на вяра от Святия Дух и бъди абсолютно уверен, че дори и понякога да заспиваш, дори и понякога да забравиш, дори и понякога да се отстъпиш или да се оплашиш, Христос идва за тебе. И аз искам да ти кажа нещо. Учениците бяха Божии. Исус ги обичаше с цялата си любов, до край ги възлюби, каза Библията. Но те заспиваха, бяха неангажирани, пазеха дистанция,
дори имаше предател от тях, отстъпник, страхливи и прочие. Защо? Защото бяха хора. Ако ти чувстваш всички тези неща, не дей да си мислиш, че църквата не е за теб. Ти си от учениците на Бога. Ти имаш същите качества, каквито имаха апостолите. Ако видиш заплахата и бягаш и се криеш, всичко е наред. Това е част от човешкия характер. Но Исус Христос възкръсва, за да може да промени твоя характер в победа. И така учениците заспали, неангажирани, пазят дистанция, страхливи. Пилат много иска да го пусне. Ако внимателно изследвате Йоанна 13 глава, ако не се лъжа, ако изследвате, извинявайте Йоанна, ако изследвате Лука 22, 23 и 24 глава, ще видите непременно, че Пилат иска много да го пусне. Жена му сънува сънове, сънища. Изобщо цялата обстановка в живота на Пилате не трябва да правиш това. Искам да те попитам нещо. Не ли е странно? Исус има план и той трябва да умре на кръста. Какво става с хората около него? Те няма ли да бъдат оправдани? Постфактум, защото са част от плана на Бога. Това е нашия урок, приятели. Исус трябва да умре на кръста, но всички хора около него, от Петър до Пилат и Юда и първосвещениците и тълпата, която викаха разпни го, всички, които днес ще се опитаме да обхванем в тези няколко минути, имаха правото на свободна воля. Да вдигнат камъка срещу Христос, да го обявят за престъпник, да го осъдят, да застанат срещу Него или да застанат до Него. Това е и днес. Христос продължава да се движи по тази планета и всеки един от нас продължава да има свободна воля. Какво отношение ще има към Христовото тяло? В някои отношения ние сме Пилат, ние сме Юда, ние сме оплашените апостоли, ние сме отричащия се Петър, ние сме тълпата, която вика. И така, учениците заспали, неангажирани, пасят дистанция, страхливи, оплашени, отричащи се. Пилат, Бог му дава шанс да не бъде запомнен в историята като личност, която е осъдила Христос. Дори и на Ирод, четверовластникът, е даден шанс да оправдае Христос. Цялата Римска империя в лицето на тези двама нейни управници се ангажира с присъдата над княза на царете, княза на князете и господаря на господарите. Бог дава шанс на тогавашната политическа система да вземе правилно решение или да носи последствията от неправилното. Не знам дали Пилат продължава да мие ръцете си в ада, дори не знам дали е в ада. Той е имал достатъчно време да се покае. Аз не знам. Това би било един прекрасен повод за една художествена книга, един художествен роман. Спасението на Пилат Понтийски или ужаса на Пилат Понтийски. Авторите могат да ползват безплатно тази идея, но аз знам едно нещо. Пилат имаше шанс да не бъде осъдителят. Юда имаше шанс да не бъде предателът. Петър имаше шанс да не се отрече от Исус. Учениците имаха шанс да не се оплашат. Но всички се оплашиха. Не ви ли напомня това на потопа и дъгата? Не ви ли напомня това на разкаянието на Бог, извинявайте, че унищожи хората и разбра тяхната греховна природа още при потопа? Скъпи приятели, моля ви, не вземайте моите послания 10 минутни за цялата ми теология и за цялото ни и да правите цялостни изводи. Следвайте внимателно ритъма на нашите поучения, защото те са систематични, за да разберем нишката на Божият план и Божията същност. Никога не забравяйте, че едно от първите послания, които отправих към нас, е същността на Бога. Същността на Бога е любов и справедливост. Не само любов и не само справедливост. И точно тази любов го кара постоянно да се връща към нас и да ни приема такива, каквито сме. В Исус всемогъщият Създател разгада напълно своето творение. Разбра го напълно. Някои може би си мислят, защо трябваше Исус да влезе в човешки образ.
за да може Твореца да разбере напълно творението и да го обикне до край. Когато Библията ни казва, че Исус възлюби до край своите си и ги разбра, четете Йоанна 17 глава, аз специално ще говоря за нея в следващите седмици, това означава, че Бог разгада напълно нашата същност и продължава да ни обича. Приема ни такива, каквито сме. Петър иска да го следва, но не може да се противопостави на слабохарактерността си. В Лука 22 глава 31-32 стих самия Исус го предупреждава. Симоне, ето Сатана всички ни ви изиска, за да ви пресее като жито. Но аз се моля и за тебе, Симоне, да не отслабне твоята вяра, за да може, когато се утвърдиш и обърнеш към правдата, да утвърдиш и обърнеш братята си. Перефразирам текста. Ти си Симон днес. Аз съм Симон днес. За да отхвърля, да се оплаша, да се отрека. И в същото време да бъда обект на Христовата молитва за мен, за моето бъдеще, за моята съдба, за моят успех. Не е ли чудесно това? Хора, скъпи мои брати и сестри, Исус участва в боя за душите ни. Боя не е наш, боя е Негов. Той се бие за нас, Той се моли за нас, Той ни обича и ходатайства. Помогни му. Направи първата крачка към Него, стани от Неговите. Идентифицирай се с Христос. Нека Йоанна 17 глава да бъде и за теб. Бъди част от Божието семейство. Църквата на живия Бог. Тялото Христово. Учениците искат да го следват, но не могат да се противопоставят на страховете си. Ирод не се ангажира въобще. Исус за него беше отговорност за другите. Днес има много ученици, които харесват Исус, симпатизират му, но има обстоятелства. Не могат да оставя работата си, не могат да оставя бизнеса си, не могат да отделят толкова много време, финанси и ангажимент към църквата и тялото Христово. Исус е друга отговорност. Ако ти се наричаш християнин и тялото Христово не е твоя отговорност, на кого е тогава? Преди да мине тази криза, много се говореше за различните, в различни форми. Хомосексуални групи и прочее и прочее. Приятели, хомосексуалистите подкрепят хомосексуалните клубове. Нормално. Да сте видели някъде хомосексуалист да говори срещу хомосексуалистите? Аз не съм. Мисулманите подкрепят мисулманските си благотворителни организации. Нормално. Кришна съзнание и йога, клубовите подкрепят йога, вярващите подкрепят Кришна съзнание и йога клубовите. Да продължавам ли? Социалистите подкрепят социализма. Консерваторите подкрепят консерватизма. Християните какво подкрепят? Ако ти се наричаш християнин и не подкрепиш тялото Христово, а се измъкваш и си част от тълпата, която вика разпни го, ти разпъваш втори път Христос. Нека да се идентифицираме. Както последно време е модерно в високите кръгове на властта, нека си намерим мястото в строя. Все повече хора с пагони не говорят, така че мисля, че разбирате от военен жаргон. Кой си ти? Разпети петък е време, в което да се идентифицираме. Къде заставаме? Под кръста? С Исус
или срещу Него и се измъкваме удобно. Ирод искаше да направи това. Исус не е моя отговорност. Просвещениците ясно се позиционираха като врагове. Слугинажната тълпа на просвещениците, книжниците и стареите, излъгана в своят консуматорски дух, действаше според интереса си. Народа и жени, обаче, ни казва в Лука 23 глава, 27 стих, нещо много интересно, което днес получих, като толкова пъти съм чел това нещо. За първи път го видях по този начин. Това е 23 глава на Лука. 27 стих. И след него вървяха голямо множество от народ и от жени. Народ и жени вървят след Исус. И плачат за Него. Думата плачат може да се постави в към думата народ. Аз смея да твърдя тази сутрин, без да казвам, че съм 100% прав, че хората, които следваха Исус, съжаляваха, че Той си отива. Не говоря за слугинажната тълпа в двора на просвещеника и в Пилат, и пред Пилат, които крещяха разпни го, най-вероятно платена агитка на някой политически и религиозен клуб. Може би това са днесните тролове, хейтъри и прочие, наричащи себе си част от Божия народ. Говоря за онзи тих народ, който върви след Исус, тихичко ритайки. Но истината е простичка, приятели. Онези, които вървят след Него, симпатизирайки на страдалеца и светията, бяха по-тихи от тези, които викаха разпни го. Съдбата на Бога постави и тях пред избор. Да викат силно в Негова защита или да плачат тихо заради отиващият си от тях. За съжаление, от тогава до сега, ако доброто мълчи или е по-тихо от злото, то тогава злото прави каквото си иска. Има последствия за теб, когато си притихнал пред неправдата. Има последствия за теб, тогава когато удобно се измъкваш от конфликта между доброто и злото. Има последствия за теб, тогава когато по изуитски, забележете религиозния термин, наложил се, приемаш по-тихата страна. Правдата и истината от Бога беше на земята, и това е част от Божествения план да ангажира за първи път директно и пряко всеки участник в събитията да приеме истината или да не приеме. От тогава до днес, не случайно Исус казва: нощ дойдох да поставя на тази земя. Дойдох да разделя доброто от злото. От първия миг, в който Исус се роди, Той започна да поставя тази разделна линия. Трябва ли да говорим за убитите деца при Неговото раждане и Ирод? Трябва ли да продължим след това през цялото време, от тогава до сега, когато тялото Христово се движи по земята, то предизвиква онези, които го виждат, да реагират. И от това как реагират хората на тялото Христово и на Христос, зависи тяхната съдба. Твоята съдба не зависи от ежедневието и хората. Твоята съдба зависи от твоето отношение към живия Бог. Римската империя и римският император про това време дори не знаеха какво изобщо се случва. Може би разбраха
седмици и месеци след това предвид комуникациите. Но точно в този ден, на разпяти петък, според мен се изкова съдбата на бъдещата Римска империя. Точно в този ден, на разпяти петък, се изкова съдбата и на еврейския народ, и на Пилат, и на учениците. Скъпи приятели, Христос изработва нашето спасение и Той изпълни мисията си. Но разпъването му, възкресението му и животът му на земята и след това промени хода на човешката история и личната съдба на всички участници в онези събития и на всички участници, ангажирали се с тялото Христово и днес. Не случайно Библията ни казва, че Исус Христос ще дойде втори път на земята тогава, когато Неговото Слово се проповядва на всяка твар. Защото всеки един трябва да поеме отговорността си за отношението си към Христос. Христос минава, продължава да минава по този свят чрез своето духовно тяло, църквата си, своята невяста. И от това какво отношение имаш към църквата на живия Бог и неговите верни слуги зависи твоята бъдеща съдба. Простичко е. Прочети Йоанна 17 глава и ще видиш нещо. Исус не се моли за целия свят само. Исус специално се моли за своите си. Ти от кои си? От своите ли си? От неговите ли си? Ако не си от неговите, как се отнасяш към неговите? Аз съм от неговите. Неговите не са съвършени. Само вижте каква компания. Бивши проститутки, бивши бирници, настоящи страхливци, предател, отстъпник, да продължавам ли списъка, но той ги обича. Те са негови. Те отново и отново се връщат към него. В неделя ще си говорим за възкресение. Може си говорим в понеделник за учениците по пътя за Емаус. Сърцата им се ожилиха, сърцата им проговориха. Защо? Защото между неговите и него има тръпка, има любов, има трепет. И той го обича. Да, приема ги такива каквито са и прави всичко възможно да ги извая в този живот като такива каквито трябва да бъдат. Исус може да ти е симпатичен, но това абсолютно не е достатъчно. За да си от неговия народ, ще трябва да си плът и кръв с него. Ще трябва да сте от една субстанция. Как става това ли? Това е един ежедневен и непрекъснат процес, който започва с катарзиса на твоето собствено покаяние и смирение пред Бога. Всезнайковците и тарикатите отидоха след силните на деня и си носят последствията. Ние, които сме от неговите, ние от Църква Светлина на света, ние от неговото царство носим плодовете за вечността. Управи живота си, като управиш взаимоотношенията си с Бог. Да си симпатизираш тихичко на правдата, следвайки нейната смърт. Ридаейки тихо, не е достатъчно. Христос дойде, за да промени из основи личността такава трансформация, че евангелист Йоан е нарича нов живот, ново раждане, абсолютно нова личност. Ако си достатъчно интелигентен, за да разбереш, че този свят е фалш и че всичките му стойности на видимия и материалния свят са относителни, излез от матрицата, която на вярващите е единствено в материята и консумацията. Тази матрица е погрешна и затова показва само своята фасада. Смъртта е изтикана настрани, защото днешната матрица на потреблението няма отговор. Лицата на смъртта е останала красива фасада на погребална агенция, изрисувана
и гримирана. Излез от тази матрица. Влез в уравнението на Бог за твоята вечност с Него. Само това уравнение е вярното, защото то добавя към материята и консумацията вечната стойност на Създателя. И за това то е правилно. Да, Бог има отношение към материята. Но когато останеш в матрицата на материалното, вървиш в погрешното, защото не си взел в предвид причината за материята, вечността. Не може просто да си симпатизант на Бога. Просто не може това. Трябва да спреш на първо място настъпващото и скандиращото зло в себе си. Нека да оставим другите. Толкова много хора са симпатизанти на Христовата правда и не правят нищо. Днес не те предизвиквам към християнска революция в обществото. Днес те предизвиквам за християнска трансформация вътре в теб. Защото Исус Христос не дойде да стане цар, Той дойде да стане цар на твоето сърце. И колкото повече хора са победени и отдадени на този цар духовен, толкова повече светът ще бъде все по-добро място за живеене и толкова повече се отдалечава Божията присъда над него. Не може просто да останеш само симпатизант на вярата и правдата. Започни да променеш скандиращото зло в себе си. В теб има зло, с което скандира разпни го. И в теб има добро, което плаче за Исус. Справи се с тези две, с тези два фактора в живота си. Кажи на скандиращото зло да спре да разпъва втори път Христос. И нека твоите дни да се управляват от доброто. Кажи на скандиращата агресия, омраза, желание за грях, плът и поход, всичко, което в тебе иска да разпъне правдата, кажи му да замлъкне. И започни да викаш, да скандираш любовта. Не бъди от онези, които тихичко следват Христос, ридайки за правдата в себе си. Бъди като онези, които крещят силно, биеки се в гърдите: Господи, прости мене грешника. Ти от кои си? От Христовите или от враговете му? Какво се случи с онези, които тихичко симпатизираха на Христос? Днес това са милиони, цяла плеяда личности, които никога няма ясно и силно да крещат на Исус Разпнико, за Исус Разпнико, които му симпатизират и тихичко ридаят, че правдата не побеждава. Скъпи мои, правдата победи преди 2000 години. И тази победа е окончателна. Дали обаче ще се възползваш от тази победа, е твой личен избор. Ти можеш да продължиш да харесваш Христос и никога да не приемеш силата на възкресение в живота си. Ангажирай се с Христос. Това е тема, която ще продължим до Велик ден. Но днес ти казвам, имаше последствия. И след него вървяха голямо множество от народ и от жени, които плачеха за него. Исус се обърна към тях и рече: Дъщери Иерусалимски, не дейте плака за мен, но плачете за себе си и за децата си. Защото ето идват дни, когато ще рекат: Блажени неплодните отробите, които не са раждали, и състите, които не са кърмили.
Днес Исус ти казва: аз не съм тук, за да съм ти симпатичен. Аз съм тук, за да се ангажираш с мен за цял живот и с правдата. Ако тихичко следваш Христос и безмълвно му симпатизираш, Библията казва, които се срамуват от мен, и аз ще се срамувам от тях в съдния ден. Покай се. Поискай Исус да влезе в твоето сърце. Ангажирай се 100% с правдата на Бога и с християнският начин на живот. Ако ли не, не се чуди защо развиващото се зло в теб започва да крещи все по-силно и по-силно. Разпни го. Изборът е твой. Петър беше на една крачка от провала, но той разбра, че трябва да промени курса. Учениците другите също. Юда не успя. Пожелавам ти да успееш. Нека се молим. Отче, в името на Исус ние имаме достъп с увереност към теб. Благодаря ти за спасението на кръста. Благодаря ти за това, че ни даде власт в ръцете да бъдем твои. И като част от твоите, и като част от църквата ти, ние се молим за този свят. Днес молитвата ни, Господи, дори не е само за нас. Тя дори не е само за градът ни. Тя дори не е само за страната ни. Тя е за целия свят. Молим се за онези народи, които все още не са те приели и не са чули за тебе като Спасител. Дай шанс на благовестието. Спри тази пандемия, за да може благовестието ти отново да се разпространява, използващо всички съвременни средства за транспорт, комуникация. Моля те в името на Исус, Отче, помогни ни. Благодарим ти за всички постижения на прогреса, добри постижения на прогреса. И днес те молим да разберем, дай ни прозрение да разберем какво значат тези думи. Ще вършите по-големи дела от моите. Днес ни помогни да бъдем смели и да нямаме оправдание при тази свобода на словото, при тази свобода на движение, при тази свобода на комуникации. Да имаме сила от теб, самия теб, който да споделим с другите. И да бъдем успешни в това свидетелство. В името на Исус те молим, Отче, спри това. Амин. Весели празници, приятели! Обичам ви и очаквам скоро да се видим. Бог с вас!